Здравейте на 18 ноември. Почти 0, даже и минус градуси на обекта, но работата продължава. Вече се разхождам по кота 0. Сега ще ви покажа. Започвам разходката от южната част на сутерена, който, както виждате, вече е покрит с плоча. Така наречената кота 0. Излизаме от земята. Така, тук виждате един кран. Първата асансьорна шахта за вход А. Така, ще продължа разходката, за да видите реално докъде сме стигнали. Това е изходната рампа за подземието, която все още не е готова цялата. Така, тук върват процеси по декофриране. Това, което между другото виждате тук е един двор на партерните ни апартаменти. Малък двор, който е обграден с доста високи като огради изглеждат, но това са така наречените клоцове. Като тук помежду тях ще има доста пръст, върху която вече може да се съди растителност, нали, както тревичка, така и храсти, които да играят ролята на ограда, жив плет, така да го кажем, но самите клоцове също са доста високи, те са над метър. Така, продължаваме, това е вече втора асансьорна шахта, вход Б, ето и стълбището, което е около асансьора. Така че реално кота 0 в момента е стигнала до вход Б. Подминава малко вход Б. Това, което е до тук сме, доста голяма площа от лята. Тук е прекъснато по технология, каквато трябва, и се прави се връзва арматурата и се прави кофража вече за останалата част от кота 0, която преди празниците, декември месец, ще бъде живи и здрави, ще бъде готова. В други видеа също съм казвал и пак да припомня, че излизането от земята е доста трудоемък и времеемък процес. След това вече плочите или етажите ще върват доста по-бързо нагоре. Трудно е излизането от земята, защото сутерена е около 5 декара. След това самите плочи нагоре вече са, нали, по-малки. Един етаж е около 2000 квадрата, около 2 декара. И също така в подземието влизат около 40% от бетона и желязото в този проект, тъй като основите са супер важни. Това е от мен за сега. До скоро, до нови срещи. Чао!